Да, какво? Няма да ходя в някакъв пансион, който ще се пръсне по шевовете от принцеси и перфектни принцове. Аз няма да им дам моя Карлос, защото много ще ми липсва. Наистина ли? Да! Кой ще ми боядисва косата, ще разпухва палтото и ще чисти мазолите? Може би новото училище е добра идея. Като деня, в който народите ни се сдобриха. Или като деня, в който ни показа къде е тоалетната. Знам. Стои като парцал на главата ти. Това на шортите ти коронки ли са? Може би. Ти си златотърсачка и измамница. Огледалце в ръката. Кой е най-големия гадняр на земята? Какво? Аз съм Снежанка и днес аз ще оценявам коя е най-красивата от всички. Аз съм Снежанка. Да, бе, правила си операции. А вие трябва да се стегнете. До тогава ми почеши дупето. Чу го? Почеши го. Мал. Може да те раня. Не и без нейно разрешение. Супер! Още метене! Ей! Исках пържене миди! А аз исках морско пони. Гаден живот! О, Крал Бен! Не мисля. Ти си Крал Бен, а вие... Джей, Карлос, Иви. Ей, хора! На ума ще й хареса! О, хей! Къде е Иви? Отиде на къмпинг. Иви, искам да живея в замък, да спи на земята на място без ток за сешуара и... Нали знаеш колко е спонтанна, брат? Нали? Да, така е. До скоро. Казваш нещо, което наистина харесваш от другия, нали? Аз започвам. Хари! Прекрасен акцент. Сега си ти. Тя винаги ли е щастлива? Как може някой с такова легло да е нещастен? Кой е тоя? Дък? Дък? Събуди се! Събуди се! Омагьосане. Тя не е ли от умните? Тя влага чувства, ясно? Леле. Хари Хук. А ти, мое малко патенце, цъфтиш. Добре, цъфти и е заета, нали? Чат? Искам при мама.